пичове. Положението кара ми се. Адски много ми се кара. Адски много ми се кара. Този бърза за някъде. Няма да е добре. Уа! Уа! Дръфтуй! Този малко много се навира. Ама е обича, нали? Да. Yeah, boy. Брат, защо толкова бързо караш, Адел? Супер. Забравяйте, почему искам да седи тук. Не знам как. О, Макарена. Пичове, някакво стане. И какво? По-як ли се пене? Мотор? Не е кола, седи фар. Минавам, брат. Не. Да, ще дава. Падна ли батерията, пича? Не. Не. Това къде стане лезе? Защо? Малко мъдре. Добре, пичо, значи това е значено нещо. Пак ще кантарим, ама не паде. Дробак на спирката. Ще го ръгнем на втора. Страшно. Когато бях малък, исках да стана актьор, за да може след като умра да ме помнят. Да не бъда забравен веднага.
Но с течение на годините и на обстоятелствата и на всичко, което ми се случва в живота, вече съм на съвсем различно мнение и смятам, че е много по-важно да си живея живота както трябва и както ме харесва, дори да не бъда запомнен, отколкото да ме помнят, но да не съм живял добре. Не казвам нищо против актьорите и така нататък, но искам да кажа, че тогава това беше целта ми, да бъда запомнен, и затова всъщност исках да се занимавам с актьорско майсторство. Но сега, след като вече съм премислил, пораснал и какво ли още не е, отново ми падна батерията, вече смятам, че предпочитам вместо да бъда запомнен, да си живея краткия живот като хората, да му се нарадвам, да карам, да не правя нищо, което реално няма да ми донесе щастие и комфорт. Като напомням, че щастие и комфорт са две абсолютно различни неща. Но могат да бъдат казани заедно, понеже много хора казват, аз съм щастлив заради това, че съм в зоната си на комфорт. Ако не бях в зоната си на комфорт, нямаше да бъда щастлив. Да, ама не. Ти не си пробвал да излезеш от зоната си на комфорт. И каквото да си говорим, ако трябва да сме честни, излезеш ли от зоната на комфорт, ще бъдеш много по-щастлив, много по-енергичен. Аз в момента имам някакъв прогрес, преди бях много слаб, клечка, но сега вече е много по-различно. И именно благодарение на това, че излезнах от зоната си на комфорт. При дебелите по същия начин.